стига бе! Е, Ороко гори! Батъл доле! Е, пати дресирам това ТВ! Вот това трябва го дресира да скача по хората, а се радва толкова. Там няма как да падна. Ой, какво драпава те като жабера, гар. Добре, оги, ел! Кой си кикоти така, бе? Излизаме под него ли? Да, бе, доле, его. Та Хонда е разгорена, да знаеш. Ама не се брой, нали знаеш? А ти какво го напри, къде го извърте там горе и там го фърли, там ми кажи. Я така се подпрома, ако те вече ми претери ръката на зима. Това си го гади да си го шива така. Нема. А, вземете го кастририте тоя Тер Хикс, бе. Много налита. Завчо, ръбни го, бе. Нищо няма, нищо няма. А тук, тук така като се засилиш, така горе излияш на тапа. Ама надесно, като оги така. По коловоз? Да, да, леко надесно, не, не налево. Той си уби целата скорост и там не знам какво направи. Много назад ли седна? Няма, той излия с голема засилка. Само аз си прав. Само да не седиш като на бабуните, като те блъска, нали, газа, да не те убия скоростта. Аз свалете го, да, много му се радвахте, аз свалете го долу да го метна пак. То се оплело са там. Няма, то е много атрактивен. Вече нещо прави контражур.